вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. До вчерашни мухлювци, а днеска до пета. Играят си на страшни и безкомпромисни ченгета и правят операции с позорни имена, октоподи, скариди и друга морска храна. А пред кабинетите ги чакат журналистките. Такива журналистки само да искате. Още не са я качили в джипа, а тя вече посяга и сваля му ципа. Такъв е живота. Поздравявам всички вестници и главните редактори и техните заместници. Всеки пише за всичко, а от нищо не разбира. Толкова е гнусно, че не ми се коментира. Не ми говорете за закон и конституция. Е, в тая държава всичко е проституция. Ако ще живееш в лъжа, няма такава държава. Ако ще търпиш и до кога, няма такава държава. Няма смисъл от това и последно. Уважаеми зрители, спите ли? Колко данък ще вземат на народните будители? Двама-трима студенти уморено протестират, няма шанс тук за тях, най-добре да емигрират. Силиконов живот, силиконови цици, силиконови мечти и фалшиви политици. Всичките живеят в неква тъпа реклама, в която свободата е сравнена с салама. Новините започват с дебат за бюджета. Ви дебати, ебати, депутати и ментета. На трибуната качва се некъв педерас. Педерас, педерас, но облечен във власт. В устата му глупости, в очите му злоба. Той тая власт ще я стиска до гроба. А щом свърши поредния смешен дебат, ще отиде да чука в студентския град. Ако ще живееш в лъжа, няма такава държава. Ако ще търпиш и до кога, няма такава държава. Няма смисъл от това и последната иллюзия умря. В тая страна на власт и глупостта. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Или чакате да дойдат поредните спасители? Колко пъти се повтаря старата история, изхвърляме единия, прегръщаме втория? Някой знае ли как един милиционер внезапно събужда се милионер? И нали уж са нови, а пак са си същите, правят се на шефове, гледат мрачно мръщеце и изведнъж става ясно, че са пълни с имоти. И изведнъж става ясно, че са пълни идиоти. И какво да ги правим сега тия кавали, щом така или иначе вече сме ги избрали? Не ви ли умръзна да ви лъжат на дребно? Не ви ли умръзна да живеете бедно? До кога ще си траем, вече става банално? Толкова ли е трудно да живеем нормално? Ако ще живееш в лъжа, няма такава държава. Ако ще търпиш и до кога, няма такава държава. Няма смисъл от това и последната иллюзия умря. В тая страна на власт и глупостта. Абе, няма такава държава.